Energy. Bebé, yo soy tuyo nada más. Dile que conmigo te vas. Hocam işte yurt dışındaki iftarları konuşuyoruz veya Ramazanları konuşuyoruz. Bir dikkatimi çeken hocam Kur'an-ı Kerim hakikaten bizi çok ciddi bağlayan bir bağ. Yani bu tür bir kültürel bir bağın veya işte Ramazan bağının dışında esas Kur'an-ı Kerim'in. Çünkü herkes Kur'an-ı Kerim okuyor da. Namaz sizi Kur'an-ı Kerim'le bağlıyor. Onu anlamak veya onu güzel okumak. Bir gün akşam namazı için bana dediler geç. Geçtim. Akşam namazı kıldırdım. Şimdi arkada o kadar Arap var. Yani kendilerinin efendim şey yaptı. Fakat bize elhamdülillah İmam Hatip'te vermişler bir eğitim. Bu bizim kendi şeyimiz yani okuyuş tarzımız. But I think those are some names to look at. Поезията учат ви как могат да се изразяват чрез поезия от много доста ранна възраст. Разбира се, не всеки ще стане поет, но тази програма въвежда една чувствителност към поезията и начин да ги чакат поезия също. Може би от тази програма ни е опит. Şehrimizin ilk ve tek radyosu. 88.5 Keşan FM. Yasalara aykırı tütün kullanımını 184 Sağlık Bakanlığı iletişim hattına bildirin. Yasa ihlalini bildirmek için Yeşil Dedektör. Yeşilay. Keşan FM. Але, комшо, как го търпиш това? Трудно, имам нужда от добър майстор. Сега ще ти кажа къде да отидеш. Във фирма Лъпа Баневи. Бат Баневи. И автокатализатори. Бързо качество и коректно. Лъпа Баневи. Ще откриете в Перник, квартал Изток. До газостанцията. И на телефон 0898-670-260. Телефон за реклама 33-53. Ултра. Пожелавам поздрави за Елена Христова от Рибнило. Специални поздрави да е жива и здрава и на Лъров от Киката и от Ранка Лъжевете. Честит рожден ден на Георги Михайлов по целия колектив. Използваме Самет Фарес и изравни резултат. 66-та минута. Шанс да изпълни 11 метров наказателен удар. Да застана Кисие, който не сбърка. Така футболистите на Гатузо останаха на една точка от участие в Шампионска лига. Интер си осигури място в Шампионска лига, след като постигна трудна, но сладка домакинска победа на Темполи с 2 на 1 и следния кръг на италианската серия А. В този полувреме Все пак да бъда тук, защото се забавлявах в Мадрид и